It's Beer Aqua. В днешният епизод ще представя бирата Брюш Evening. Първата бира от колекция Майстра е Брюш Evening. Тя е създадена от пивоварите от пивоварна Лида, Беларус. Брюш Evening дължи тъмния си цвят на карамеления малц. Основната тайна на тази бира е свързана с черешовия сок, добавен към пивната мъст. Бирата е преминала през процес на ферментация и отлежаване с сок. Комбинацията от хмелова горчивина и черешов вкус е причината Брюш Evening да се превърне в запомнящ се вид бира.